уважаеми участници, в играта Тото 1 10 от 10 поради отлагане на футболната среща между отборите Славия София и Лудогорец, включена в 60-тия тираж, ще изтеглим служебен резултат. В машината са заредени 3 топки със знак 1, 3 топки със знак Х и 4 топки със знак 2. Оставяме ги да се разбъркат. И така, изтегленият знак е Х. Честито на всички печеливши!